Поставя там долу. Раки, това си си ли? Раки? Раки? Луда игра, е, нека да ви кажа какво си мисля сега. През гръбнака ми минава танцевална вълна и усеща се в римите, които редя. Да, усилвам музиката, нека видя как се движите в танц така. Той ритъм аз съм вложил, мач е доста стил. Много ясно различавам се от хип от бил. О, не насили да се движиш ти, ако спрежиш за секунда ще си проличи. Сега се завърти глава, вдигни сърце, пресни и колко си добър ни покажи. Танцуваш неуморно, звезда си ти безспорно. Крайно време заявяваш, само да не прекаляваш, че велик ще ставаш. А така. Не, няма да ме режа днес. И за идеята си пиша 6. Капелите, тук си приберете. Светло бъдеще за нас осигурете. Хайде, родители, разберете. Живота да избираме, ни оставете. Нека всеки прави каквото го влече. Е, мене ме влече това готино парче. О, с мене ти е лак.